аудитория на сайта западно.com. Това е кметът на Брезничкото село Велковци Петя Петрова, а това зад нея е една интересна инициатива, която по нейна идея вече въвлича и велковчани, доколкото разбрах. Това е стената на спомените, нали така, госпожо Петрова? На основателите. Да, стената на основателите, която започва, не знам точно от коя година, но като гледам влюбената двойка, сигурно от 20 или 30 година. Има много личности. Ето тук и виждаме и бившата кметица, госпожа Стоичкова, това е на Младини. Василка Стоичкова, да, точно така. В Зеленчуковата градина на селото хората разпознават своите родители, дядовци, баби, много интересно. Тук имаме снимка от детската градина, от летен лагер в Рударци също. Имали сте детска градина в селото? Всъщност в селото много неща сте имали. Аз доколкото преди да започнем записа, разбрах, че сте имали и гинекологично отделение. Израждали са деца тук. Гинекологично отделение, основно училище Христо Ботев, детска градина към него. ТКЗС, да, Васил Левски. Имаме цял албум по случай 25 години от основаването му, откъдето всъщност и някои снимки. И така хората, интересно им е и продължават да носят снимки, с които се надявам за бъдеще да се допълва стената дори от хората след бъдещите кметове, да се продължи и да се запази. Госпожо Петрова, разбрах, че сте имали и самолет в селото, ето сега ще го покажа, селскостопански такъв, вижда се тук на една частична снимка. Селскостопанска авиация, да. Не знае точно какво е извършвано. Имали сте и такова нещо. Всъщност във Велковци имало доста неща. Той продължава да си е пак голямо село, но в миналото доста институции имало тук. Нали, сега са останали само кметство и читалище. Да. И поща, пощенски клон, но сте имали лекарски кабинет, освен стандартното магазин за всяко село. Магазини, сладкарница, магазин за платове също имаше, след това стана смесен магазин отделно. Пивница, предполагам. Задължително, не една. Ветеринарна служба, също така Зеленчуковата градина, която е една от любимите ми снимки тук с дамите. АПК, ето е сградата на АПК, която сега е всъщност частна сграда. Да, това е сградата на АПК. Това може би е пивницата тук. На тази това е снимка. някакво събрание, защото виждам тук от членовете на АПК. И ще продължавате. А кога поставихте инициативата като идея? Кога започнахте да редите снимките? Снимките ги наредих преди един месец, стената общо взето я боядисах преди 3 месеца и се чудех какво да я правя. И така се роди идеята за снимките. И хората вече виждат тук, като идват по административни работи, снимките и те изявяват желание да се включат в стената на основателите. Да разпознават близки, познати и ми донасят още снимки, което ме окуражава да продължа всъщност. Вие казахте, че имате и друга идея, родовете също да ги изложите тук в сградата. Всичките родословни корени. Да, селото има книга с родословни дървета за всяка фамилия направена от Асен Стоянов и съм извадила от там тези родословни дървета, които са доста 20 няколко. Няма как тук да ги наслагам, затова ще трябва да го направя на друга стена, но сигурно ще се случи до месец-два, предполагам, ако съм тук. Посланието ви към велковчани във връзка с инициативата, какво е вашето лично? Да пазят спомените, предполагам. Да пазят спомените си, защото всъщност това са хората, които са създали не само нас, а и селото. Да бъдат малко по-активни и да се опитаме поне малко да възродим селото. В миналия му блясък. В миналия му не смея да кажа, защото едва ли може да се случи, но
Поне да бъде по-чисто, по-приветливо и просто да бъде едно по-хубаво място за живеене. Така. Ето това сте на младини, а сега вече на старини. Бабо Павлина. Сега вече баба Ваня. Баба Ваня, я ми кажи, сега работила си на времето в тези градини, които ги виждаме на тази архивна снимка от преди доста десетилетия. Къде бяха градините? Какво съдихте? Преди 20 години и повече. Повече? 30 сигурно, че има. На младини отдавна беше. И отсреща, нали, имаше 7 или 9 оранжери беха дълги, колко метра дълги. Работници много идваха от рудниците, от всеки рудник бригада имаше. Тоест тези градини са били към Пернишката мина? Към Пернишката, да, към Перник. Към Перник, към мината. Нас ни водеха на шахта на работа. Градинарките на шахта, оттам взимахме заплата, нали. А тук работехме, съдили сме всичко. Картофи, лук, моркови, зеле, с тонове си изкарвали. Велковската земя всичко е раждала. Да, всичко е раждала. Краставици, чущи грамадни. Много хубаво беше и много раждаше. И много се изкарваше. За всеки рудник по столовете от тук караха зеленчуците. А как се поливахте? Как поливахте градината? Имаше си... по-нашенски бунар, кладенец. Кладенец беше изкопан. Имаше, не ти викам, имахме си столова. Носиме си от вкъщи ядене. Не е имало кой да ни готви, нали? Баня имаше. Ходиме, озелениме се по домати, изцапаме се, влезнеме в баня, така беше, изкъпаме си и се прибираме. Много хора ли от селото работеха в тая градина? Много жени ли? Кажи речи, тия жени бехме. Основно. И Данчо работеше тракторист тук, Белията. И Белията ни беше тракторист, да. От Перник ни беше последно видено в Они. Неколко шефове се смениха. Той към дирекцията работеше, а тук дойде да ни е шеф. Не сме били така, нали? Звено бехме, предприятие. Бабо Иванке, харесва ли ти тази инициатива да се виждате вие тук всичките на тази стена? Много красиво. Петя тук се обгрешка, не Венчо това. От Сопица това едно момче. Лара се препознал. Пепи вика, аз не съм била. Това е тук моя съпруг. Да не го сгрешим. Да не го сгрешим. Той беше кмет едно време, на 2 пъти седе тук кмет, иначе тракторист и комбайнер. Виждам, че ви връщат спомените, старите снимки. Спомените. Хубаво. Колко кметове се? Тя е от 72 година моя мъж. Седе пълномощник, нали? Оно кмет, едно и също пълномощник. Петя ни е 8-та кметица. Абсолютно никой нищо не направи. Ама нищо. Тя поне тук разкраси да влезне човек и да види, че има човек и че има нещо. И ще викаш старите спомени. Това ни беше Добридолски лекар тук, по всеко време при него. Но щеска, днеска тук си живееше отгоре. Местен човек е бил. Не беше местен. Но си е живял тук. Софиянец, но тук си живееше, нали? По всеко време ни потребе, кой гърло го заболи, кой трето, пето тук при него.